Тази стена се намира близо до централният градски парк. Доскоро беше само като част от постройка, а сега изглежда така. Идеята за изписването ѝ е на самите доброволци, а проектът им се нарича Eco Office. Решиха да нарисуват стената с тяхната идея каква може да бъде планетата, ако всички са ангажирани с нейното опазване. Там са изписани факти, които пък показват какво се случва в момента, нали, какви са добрите и лошите последствия във връзка с нашето поведение. Тяхното послание е какво можем да направим, за да спасим планетата, кои са добрите неща, които можем да направим. Това е едно от местата, където можем да се събираме навън и да работим дори в време на пандемия. На младите доброволци не има безразлично бъдещето на нашата планета. Автор на тази композиция като част от целия проект е Димитър. Главната ми идея какво да показва картината беше как планетата се замърсява и то от хората и едната половина изобразява как може да изглежда реално планетата ни, когато се поддържа и се рециклира правилно, а другата част е, както е в момента, супер замърсено и именно причинено от нас хората е така. В момента в Тихия океан има остров от бокуци и пластмаса, който е с размерите на Европа и в момента, доколкото знам, до последни сведения се е разделил на две. Като цяло замърсяването и природните условия в момента са много актуален и важен проблем, който всички трябва да се съберем заедно и да решим по някакъв начин, понеже с начина по който за сега продължават нещата, скоро нашия дом няма да е същия, който го познаваме. Един по-интересен и иновативен начин да си запълваме свободното време. Младежта като нас, нашето поколение, трябва да поемат отговорност за нещата, които са случили преди това. И е важно да се грижим, защото няма много време до правене на тези проблеми. Аз лично не виждам достатъчно инициативи като тези тук от Български кръст. Затова много ми харесва идеята и затова се включих. Младежката инициатива има подкрепата и от жителите на града. Тези млади хора от Младежкия червен кръст не само разкрасяват центъра на града и превръщат едно малко поизоставено място в място за отдих, но изразяват и ясна гражданска позиция за чиста околна среда, за пречистване на въздуха, за отговорност и на останалите граждани, за опазване на средата, в която живеем. И затова съм много щастлива, радвам им се от сърце. На изнесеният Eco Office младите доброволци предвиждат много мероприятия, като първото ще бъде точно на празника им – демонстрация на оказване на първа медицинска помощ на пострадали.